местни рецепти. Българската кухня, която познаваме днес, се оформила векове наред. Принос в нея имат траките, славяните и прабългарите. В продължителния период, през който България е част от Османската империя, са добавени и много ориенталски ястия. Траките са ни завещали предпочитанията към пшеницата, маслото, сиренето и меда. От славяните, които били земеделци, ни останала слабостта към тестените изделия, кашите и боба. Били са и признати производители на зеле. В миналото чорбата е била важна за българската селска кухня. Обичали да я подправят с нещо кисело, традиционно с зелени джанки. По турско време на почет е било свинското месо, понеже мюсюлманите го смятали за нечисто и не го облагали с натурален данък. Затова нашите дядовци и баби започнали да отглеждат много повече прасета. В село Карпачево от свинско месо се приготвя блага бистра чорба. Наричат я куркудена. Приготвя се бързо и лесно и е много вкусна. Запържвате леко шарено свинско месо с лук, сол и чубрица. Заливате с вода и варите докато омекне. После добавяте зелева чорба за вкус. За боба е важно да се вари в пръстено гърне. Специфично за карпачевската рецепта е, че се прави с печени червени чушки. Струва си да се опита. Баницата също е славянско наследство. За витата баница от Карпачево трябва майсторлък, а също и точилка, защото трябва сами да разточите корите. Община Летница посреща гостите си с вкусни местни гозби, които няма да намерите никъде другаде.